अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين तकरीबन 3 हफ्ते पहले जमात अहमदिया यूके ने बरतानिया में जमात के 100 साल आमीन। एक तकरीब मुनक़िद की जिसमें मुख्तलिफ मज़ाहिब के उलमा Преди 3 седмици Джамат Ахмедия Великобритания в Джамата 100 годишнина юбилей са организирали. В това различни религии и техните лидери са поканени, че те в това програма, в своите книги, в своя религия и своя представа за вярата да обяснят и са канени в това конференция различни религии, че в 21 век Аллах, съществуването на Аллах и действието на Аллах какво има, наистина за исламска религия представа от Джамат Ахмедия, хиндуизите, евреите, християните и тези хора са, тези религии са идвали и сикхите също, и зартъщите също са дошли. От различни религии лидерите са дошли и така също бахаи също са дошли. Освен това, някои политици също са дошли и права за човечеството. Тази организация също е дошла и те са разказали своите коментари. И това програмата най-старата зала сме правили, произвеждали се. Това зала е 1934 година е построена. Даже някои казват и преди е било. И също казват, че на Лондон най-старите две сгради, от тях е едната това. И това е в история. И на МТА също са показали предаването. Сигурно вие сте гледали, но както е историята говори за нея. Надявам се, че когато в вестник Алфазъл ще дават обяснение, тогава ще пишат. Моето целта това е, че накратко да ви обясна
представата, истинска цел е била, че тази организация, която сме правили, конференция, нещо да ви разказвам, както съм казал, че чрез МТА са показали това предаването и в Урду също ораторите и моето също обяснение е създадено, но от Пакистан изисквания са идвало е, че това голямото програма, който конференция сте правили, аз нещо да обясня в хутбето, както аз ви обяснявам на моето пътешествие, така и които са слушатели, те са добър начин може да разберат и те да разберат важността също и да получават пълна полза от това. Някои предавания на МТА, някои всичките програми хора не гледат и тук също вчера съм гледал, че в едното писмо е писано, че аз еди кой е вестник в тази зала и излъчване от тази зала конференция съм гледал, иначе в МТА е идвало. Това хутбето хора повече слушат за това. Подробно ще ви обясня за тази конференция. И когато да идва на МТА, трябва да гледате, ахмедиците трябва да гледате. Това е много прекрасна организация е била за общо различни религии са дошли и са обяснили своя религия, добрите качества. Сега накратко ще ви разказвам резюмето на различни хора, които са произнесли речта. И както аз съм казала, също резюме ще казвам на моя реч и различни гости и различни хора на техните коментари също ще ви разказвам, за да разберете, че блага на Аллах Таала и подкрепа на Аллах Таала да разберете, че как е върху нас и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и величието на Ислама, който личи чрез слугата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям от обещания Месия. Чрез тази конференция аз първо нещо ще ви казвам, преди да ви обясня подробно, че Великобритания джамаат, който е толкова голяма организация, толкова голяма конференция е организирала за тази. Те както трябваше да обяснят, те не са обяснили преди организация и не са разбрали, че толкова хора ще идват, иначе това било шанс, че джамаат голяма представа, обширен начин и проповед повече от хора да разберат представа на джамаат Ахмадия и проповеда. Ако имаше добра връзка с преса, с медиите, Амир Сахеб и техна организация, както работят сега преса, много голям начин е да стигне някаква новина. Различни държави и на различни държави има в джамата как трябваше да работи, показват слабостта и не работят така. В Америка малко по-добро нещо са почнали да правят, слава на Аллах, малко по-добри. В Африка, Гана и Сиера-Леон добра работа вършат и сега някои африканските държави, франкофон държави, в тях също са обърнали внимание, но всеко едно ниво до медиите трябва да постигнем ние, за да разбере света представата на Ислама и на джамата и прекрасното учение на Ислама, света да разбере чрез медиите и малко по-бързо да движи проповед. Това е начин на проповед чрез медиите. Джаматите трябва да обръщат внимание към това. Сега аз малко ще ви обясня за конференцията
няколко хора са разказали много добри неща, дано това каквото ние сме казали, това да бъде гласа на техното сърце и да изпълняват тези неща. Най-първо един консул, който хинду, Мохеш Чандр Шарма Сахеб, той разказале, че днешния тема е много приятна и интересна. Ние всички сме съгласни, че един е създател на тази вселена, и второ това, че ние сме разбрали, че политика и лидерите не може да създават мирна в света и народа вече няма доверие към управителството, и сега ние трябва да обръщаме към Аллах и ние към своята религия чрез своята религия трябва да прекараме живота си. И най-важното е разказале, че ние не само трябва да съветваме на нашите хора, даже ние трябва да показваме нашите примери чрез нашия характер, дано това, каквото той е казале, да изпълнява своите думи. कहते हैं कि तमाम मज़हब अपने पैरोकारों को बहुत मोहब्बत रवादारी और सबको सुकून का दर्स देते हैं. И Далай Лама на хинду мат един лидер има, той разказале, той казале, че всичките религии обясняват обичта и изпълнение към своите лидери. Техната религия може да бъде по-различна от нас, но ние трябва да уважаваме на тях, защото всяка религия добри неща е училе на човечеството, и идващото време на нас това също може да даде мир и обичта между нас, че да уважаваме на другите религии също. Ние трябва да ние сме задължени, че да вършиме добри дела и чрез нашата религия да вършиме добри дела. Много добри неща той също говориле истината. Той също казале, че тогава има раздор в името на религия, когато хора не разбират истинската религия. Тогава аз съм мисля, че трябва заедно да вършиме нещо така, че общо всички религии да се съберат и да уважават един на друго, и в света да има мир и спокойствие. Той също казале на Джамате Ахмедия, мусулманската Джамате Ахмедия в Великобритания 2004 година в конференция съм участвал и много радвам техния храбростта, и аз вярвам, че тези конференции много добър начин ще действат. Често хора са казали такива добри думи, които нуждае нашето време. Света нуждае от техните съвети. И в Брузи комисия Шейх Муафек Сахеб казале, че той казале, че в цел свет той е в Палестин и Израил. Той казале, че иначе има Дамаск също. Той казале, че ние имаме с всичките религии връзка. Свещена земя, той казале, че много пророци са дошли в тази земя, където ние сме. Той казале в Коране Карим, Аллах Таала разказале, че хора, аз ви създадох от мъж и жена, и после разпространи на вас в цял свет, за да разберете своя Създател и от най-добър от вас, който най-скромен и праведен човек. Сура Худжрат, той взеле стиха от Сура Худжрат, и той казале, че аз на халиф на джамата аз съм благодарен, че той ми е поканиле, и аз в Великобритания Джамате Ахмедия 100 годишнина
юбилей. Аз ви казвам честито и нашия комисия има много добри връзки с Джамате Ахмедия. Ние радваме и сме благодарни, че вие сте ни поканили. Ние всички идвайте, ние всички заедно да бъдем срещу жестокост и враждебността и да създадем заедно мир и покорство. И след това католици от католицка църква един човек, Джернал Макдоналд е казал, че аз много радвам, че съм дошъл в тази конференция и аз съм участвал от католиците. Сега нуждае света такива конференции. И той разказал, че за попа, който е президент на неговия кабинет, кардинал Питер Дексън, той прочеле неговите думи, че аз много радвам, че Джамате Ахмедия в Великобритания 100 годишнина е вършило. Аз ви казвам честито. Най-важно е това, че в света различни лидери са от религиозните лидери са дошли и говорят за добри неща за своята религия и мир и спокойствие в света. И оттам също и той разказва, че ние в каквото общество живееме, там има много голямо напредък в технологията. Той е рабай от Израел. Той е казал, че жестокост в света е много. Ние харчиме на богатството на света, харчиме и чиста вода умръсяваме и където живееме, там има раздор и врагове един на друг. Обиждат и подиграват в името на Аллах и на религията на Аллах. И всичко те вършат от името на политика. Идвайте ние срещу това да воюваме или да спираме това всичко. Дано надяваме, че техните те каквото говорят, те да разказват на хората също и да изпълняват това, каквото те са говорили. Някой от пресата има писма и от Гана също президент е изпратили писмо и от техния комисия от парламент хора са дошли и те казват, че един път пак сте препомнили на нас, че Аллах Тала изпратили своите скъпи пророци, които без различие са разпространили учението на Аллах, че човек трябва да обича един на друг и да бъдат братия. И той казали в Гана също има създадено е мир и всеки има равни права и също от тук от Беронес Сайда Варси Сахеб е дошла и тя казвала много радвам и срещам с уважаеми гости. Това е много голям жест за нас, че Джамате Ахмедия широко сърце и храбростта, че вие такова конференция сте подготвили, че не само исламска религия представяте, сте поканили на всяка религия и те да представят своята религия. И ние в Великобритания
само от Джамате Ахмадия. Ние гледаме в Великобритания, че Джамате Ахмадия какви добри неща върши за права за човечеството. Тя казва, че разбереме, че когато религиозните хора, лидери заедно да седат и са готови да заедно да работят, и аз много радвам и възхищавам от този конференция. В Америка от консул вайс чермен доктор Катерина, тя има силна връзка с джамаат. Тя е разказала, че днес, както Аллах ми е дал шанс, че съм участвала с вас, аз много радвам и много съм възхищена, че в джамаат Ахмадия 100 години са вършили вече в Великобритания и от Америка само заради тази цел съм дошла. Днешния конференция само заради това е, че правила за човечеството и мира в света, и това са вашите основно учение. Вие сте жива снимка или жив пример за това, че братство, обичи и любезността, това е в вашия характер и вашите действия, и това е вашата представа, и това е жив доказателство, че религията чрез спокойствието на света е свързана с религията. Ние може да гледаме малко назад и да гледаме в религиите, че някои добри души са дошли и те опитвали са и трудили са, че да изчезне мрака от света и да идва в светлина в света. И тя е казала, 20 век ние гледаме вашия джамаат, как в цел свят каквото жестокост има. Джамаат Ахмадия как помага на тези страдалите хора. Тук има една малка грешка. Това не е 20 век. Това е как е Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дошъл. От тогава Джамаат Ахмадия дига глас срещу жестокост и това не е 20 век, даже 19 век. Ние в 20 век ние гледаме на вашия джамаат, че как в света срещу жестокост, който има на хора, вие как помагате, ние сме съгласни. И ние също с вас, като вас, искаме мир и спокойствие в света. Ние искаме един на друг да слушаме, един на друг да обичаме. И докато ние не можем да слушаме един на друг, докато ние един за друг няма да уважаваме и да не обичаме, аз оценявам, че Джамаат Ахмадия, учението на Джамаат Ахмадия това има, че в тях има братство, учение на братство, и всеки един човек трябва да уважава, и всеки човек, когато трябва да бъде равен. И надявам се, че ние всички да трудиме с цялата душа и с цялото сили да създадеме мир в света, дано тези всички голямите сили да действат. Везир Великобритания, премиер на Великобритания и главен прокурор, той прокурор е чел неговото послание и той е разказале преди да чете посланието на той казале, че преди този конференция много приятен начин и много добро място сте събрали, защото от тук англичаните са дигнали и те гледат към света. И днес ние всички в това място сме събрали. Това е днешната конференция като християнин. Аз имам опит, че такъв човек, който може от коя религия и изпълнява може която е религия и да разбере чувствата на друга религия и да уважава на другите религия, дано така да бъде, че той да уважава. Той е премиер. И премиер е казал, че аз на Джамаат Ахмадия
гледам в различни, че едно място са събрали Джамат Ахмадия на различни лидери от различни религии. Аз се възхищавам от вас и аз в Англия на различни дела, които вършате и помагате на човечеството. Една страна вие сте събрали всичките религии на едно място. Второто, ние гледаме, че в наводнението как е помогнала Джамат Ахмадия и същото както различни религии да бъдат единни, да събирате. Това е свидетелство, че вие как сте сериозни в своята мисия и че различни религии, лидерите да съберат и да създадат мир и спокойствие в света. Аз много радвам, че посланието на Великобритания също участват. Аз на Джамат Ахмадия и на всички гостите и на всички лидерите от различни религии ние да средоточиме и да мислиме върху това, че да бъдем един с други, да помагаме и как да създадем мир и спокойствие в света. След това тя, който е царица или кралица, нейният личен секретар е писана че Джамат Ахмадия от 100 годишнина в Великобритания този зала или този хол тя много радва. Кралицата много радвала и тя е изпратила своето мнение и тя от сърце желае, че вашата конференция да се свърши с цялата успех. Това е на чужди хора коментари, които каквото аз съм казал на резюме да ви разказвам, накратко да ви разказвам. И в вестник не са създали толкова обширно. И както аз съм казал, че разказал, че Аллах Таала искале, че хора да се поправят и човек да грижи за права за Аллах също и за права за създанието на Аллах също. И заради това Аллах Таала изпраща на своите пророци и своите пратеници. Аллах Таала изпраща в света пророците, които слушат на пророците, те се преуспели и които са отказали от пророците, те са получили лоши резултати и наказание. И всеки един народ, който е срещу религия и срещу пророците и са отказали от Аллах и от пратениците на Аллах и са казали, че те само са празни думи, няма Аллах и няма никакво наказание. И такива всички народи Аллах Таала е унищожил чрез Коран Карим. Пълно е Коран Карима за такива народи и различни други религии също обясняват, че Аллах Таала, които отказват от пророците, те са унищожени от Аллах Таала и са наказани от Аллах Таала. Ние трябва да мислиме върху тези неща. Това не са празни приказки или някакви приказки. Всяка религия, историята доказва и е свидетел върху тези народи. И те са казали, че аз съм казал, че ние, който книга вярваме, това е Коран Карим. И това книга ни казва, че Аллах Таала изпратили пророците заради това, че човек да постигне до високите нива на духовността и да има силна връзка с Аллах Таала и да грижи права за Аллах Таала. И така също да върши добри дела и да има съвършен характер и да грижи за създанието на Аллах Таала. И аз съм разказала, че когато Аллах Таала изпратили нашия скъп пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху за цялата вселена и тогава той е вършил съвършения проповед и не само проповед, даже вечерта той е молил толкова силна молитва, че Аллах да отвори гърдите на хора, сърцето на хора и той е плакал толкова, че мястото е мокро е било от неговото място, където той е плакале и каквата болка е било, това не може да обяснят думите. Неговата тръпка и неговата болка Аллах Таала е гледале и Аллах му е казале,
че ако те да не слушат на теб, че нема ти ще унищожиш на себе си от болка. И той не само това е казали Аллах Тала. Аллах Тала не е отказал неговите молитви, даже Аллах Тала е приеле тези неговите молитви, неговата болка и тръпка. И такъв начин Аллах Тала и тези хора, които са всекакви грехове съвършили, Аллах Тала е причистиле на тях и Аллах Тала е създале в добър характер и те са били любими на Аллах Тала. И това промяна никоя сила не може в света да прави. Това е само и само делото на чисто делото на Аллах Тала, който слуша на молитвите и който властва в сърцата. И също съм казал, че Аллах Тала ни е казале, че трябва да бъдем добри с враговете също. Хазрат Мухаммад ﷺ такива примери е дале, че няма никъде такъв пример в света. На враговете, тези враговете, които в Мека са прекалили в своя враждебността, в победата на Мека, така е простили Хазрат Мухаммад ﷺ, все едно никога не са грешили и никога не са вредили и никога не са създали проблеми. Всеки един наверник чрез закона той е защитиле и е простиле. И тази добър начин и прошка, когато гледали са хора, които са били голями наверници и враговете, те са казали, че това само и само един пророк може да прави. И това е прекрасна религия на Ислама и те са влезнали в Ислама. И също съм казал, че в Корана Аллах Тала на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале милостив за цялата вселена. И наистина той е пристигнал на нивото на върха на милостта. И наистина това е доказателство на думите на Аллах Тала, книгата на Аллах Тала, че тези неща ние може доказателство може да показваме. Аз съм разказал, че освен това, че Хазрат Мухаммад саллаллаху рахматул аламин е и милостив за цялата вселена. Това, което както винили са, че той е бил жесток или воювале и днес също обвиняват, това въобще няма никаква вярността в това. Това не е истина. Хазрат Мухаммад ﷺ никога не преди е създал войната или не почнал войната. Никога не воювали преди. В Мека 13 години са измъчвали, когато вече прекалили са. Тогава той е приселили в Медина от Мека и никога не отмъщавали. Но Мека, жителите на Мека и в Медина са нападнали и воювали са с мусулманите. Тогава от Корана Аллах Тала е дале заповед. Аз съм рецитирал този стих. 2 стихове са от Сура Хадж. Значи тези хора, за които Аллах Тала, който воюват с вас и вие също да воювате с тях, Аллах ви разрешава и Аллах Тала е над тях, на тези хора, които са изгонени без вина от своите домове и те да казват Аллах е нашия повелител. Ако нямаше, Аллах няма да прави разлика вярващи и невярващи, жестоки и мили хора, тогава от света всичките църкви, всичките Божите домове тогава да бъдат унищожени, защото тези хора са срещу религия. И аз също съм разказал, че чрез този стих жестокост Аллах Тала е дали разрешение срещу жестокост и друго това е, че всичките религии Аллах Тала е защитиле, че всичките сили принадлежат на Аллах Тала. Той е срещу неверниците, ще помогне на мусулманите. Може да са много силни неверниците и пак Аллах Тала ще даде успеха на мусулманите, въпреки че те са много малко, една шепа те са. И наистина Аллах Тала после даде пълна победа на мусулманите. Те са били много голяма и силна войска, но мусулманите са били много малък брой
И тези, които войни или битки Хазрат Мухаммад саллаллаху и неговите последователи са воювали, те са само воювали заради тази сил, че да има мир в света и да защитат на себе си, не да има власт или да бъдат силни и известни. След това Аллах Таала обещали на тях и изпълнили. След това съм разказал, че мусулманите как са тръгнали далече от религия и са ослабнали в религия. Това Хазрат Мухаммад саллаллаху на своето живота е предсказали. Ако от мусулманите има някакво жестокост и да гледаме голями слабости, това е чрез предсказание, точно чрез предсказанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху, че но това не е на последното състояние на мусулманите. Аз също вярвам това. И аз силно вярвам в това, че както предсказание е избъднало, че мусулмани ще ослабнат в вярата, така също ще избъдне това, че мусулманите пак ще възвърнат в вярата. И затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия е дошъл. Аз и моя джамат вярва това, че обещания Месия е дошъл, Аллах е изпратиле и които вярват в тях има истинския ислам. И истинския ислам той е създале в света. Той е създале един джамат, който е истинския джамат изпълнява и опитва, че истинския исламски закони да изпълнява. Също това съм обяснил, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия, който е дошъл да поднови исламска религия, то Аллах Таала също е подкрепил на него. Например, 3 неща съм обяснил, че 3 неща аз съм обяснил, че който са доказателства за неговата истинността и той е казал, че Аллах Таала ще даде за моя подкрепа земетресение и воднение и различни бедствия и ние да гледаме миналите години, миналите векове най-голями проблеми са идвали в този век, защото е предсказале, че Русия ще бъде на части и това също е избъднало, че Русия вече силата е останала е в и също той е обяснил за войните. Ние сме гледали Първа световна война и Втора световна война и сега пак подготвя света за Трета световна война. И света хвърли цялата бюджета и само интересува за бюджета да купи оръжие и да увеличава силата на войската. Затова света пак трябва да обръща внимание, че неспокойствие и раздор не е от религиите, даже от алчността и от политика създава този раздор и почването от войната. И също аз това съм казал, че Аллах Таала, когато изпраща своя пратеник, той е подкрепа и помага. Ако нямаше това, тогава в Индия едно неизвестно село, този, който е изпратеник, обещание Месия е дошъл, неговото учение да не трябваше да бъде в разпространена в цял свят. След смъртта на обещание Месия, системата върви и Аллах Таала е създале хилафът също в това и това е съществуването на Аллах Таала голямото доказателство, че той пак подкрепа и също това това съм казал, че джамате Ахмади Аллах Таала това ни е дале, че на вярата, че Аллах думи не са стари приказки, Аллах е днес жив и той говори със своите хора и света трябва да обръща внимание и да своите грешки да не хвърли на религия и на Аллах, даже да гледат в сърцата. Аллах Таала да даде възможност, че света да обръща към това. И на резюме съм ви разказал 35 минути моя речта е било и няколко коментари аз ви разказвам. Личише от хората, от лицата, че те са харесали, някои са показали, говорили са и дали са своите коментари. От Стейн, Вилям Стейт, от Европейски съюз, главен секретар е казал, че така както сме седнали с приятен начин и един на друга религия да слушаме и да приемаме, че ние всички желаеме, че в света да има мир в Великобритания, комисиор
Whiteman е казали, че това е много прекрасна конференция е било. Така всички, толкова много лидери да се съберат на едно място, нашия вяра още е по-силна е станало и също ние може да разбереме, че сме взели един съвет, това, че как да събереме лидерите на религии и как от Джелендър в полиция офицер, командир е казали, че аз много радвам, че всяка една религия е разказали хубавите неща от своя религия и не е обвинявали на някоя религия или не е критикували някоя религия. И след това от Европейски парламент, от Лондон, доктор Чарлес, той е разказали, че в бъдещето, ако не приемаме тази начин, нямаме спасение. Ние всички вярваме на Аллах и Аллах искали, че Аллах не е искали, че ние да воюваме в името на религия. Затова аз ви възхищавам и колкото знам за Ахмадия джамаат, че в техната религия мото или девиз това е било, че обич за всеки, омраза за никой. Това е прекрасни думи и те са доказали, че всички религии, лидерите на всички религии са седнали на едно място и от парламент главна председателка е казала, че аз съм главна председателка от всичките религии. Аз знам, че джамаат Ахмадия как помага на другите хора, на човечеството и продължава да помага на човечеството. И това нещо техния халиф също е обяснили. Ние много радваме, че ние сме на Ахмадийска джамаат Ахмадия и ние сме съгласни с тях и работиме с тях. И аз също радвам, че ахмадийците има пълна свобода в нашата държава. Една жена от Великобритания, от парламента на Великобритания, тя също е член от религия. Тя е казала, че джамаат Ахмадия халиф, както е казала, че мир и спокойствие и обичта е показала чрез различни религии. И както днес ние сме гледали, че исламска религия създава раздор, но днес ние сме гледали в тази конференция, че точно на обратното е, че джамаат Ахмадия е събрала от всичките религии лидерите. Това е едно писмо, чрез писмото има послание, че халиф на посланието на халифа е, че да разбереме, че всички религии трябва да общуват с другите религии, защото ние всички сме деца на Адам и ние сме създанието на Аллах и всички сме равни. Ние трябва да уважаваме един на друг чувствата и да бъдем с мир и с любезността. И колкото трябва, ние трябва да трудиме за мир и спокойствие в света. Той е рабай също и той е да казва власт на Израил. Един консулър има, Сантох Синг. Той е разказал, че аз мисля, че джамаат Ахмадия ни обяснява, че в религиите има общи закони или учения, че ние един трябва да уважаваме, обичаме и да бъдем добри към един на друг. Без да правиме разлика между религия. От Норвегия един лидер, от политик лидер, Ликлендер, той е разказал, че джамаат Ахмадия халиф много важни думи на последно ние дале, че ние всички заедно да работиме за мир, да трудиме за мир, да създадеме тези думи и това нещо ние нуждаеме от един професор е разказал, че джамаат Ахмадия халиф много ясно е казал, че исламското учение и Коран учение не създава жестокост и раздор в света, даже създава мир и спокойствие и защита на човечеството, защита на религиите. И също
от Гърция, от ортодоксите Петрия, от Фадър свещеник е казали, че аз различни конференции съм срещнала с Джамат Ахмадия. Аз оценявам и възхищавам на техния халиф и неговите думи и неговия реч наистина много е хубаво и много храбростта, че той е събрал много религии от света и техните лидери на едно място. От Ирландия един човек е дошъл, той е казал, че аз в конференция съм участвал и това, което думи, каквото съм учила, аз вече имам настрахната. Аз може да ви казвам, че без Джамат Ахмадия да разпространявам учението, аз знам, че като вас една шепа има хора в света, Джахангир Сахеб. Той е разказал, че аз съм Зартъщи, аз много радвам и много съм възхищен от тази конференция. Всички хора са много добри думи, са разказали за своите религии, но накрая най-ценното нещо е било от халиф на Джамат Ахмадия. Той е един учител, той е казал, че толкова духовността има в речите на халиф. Аз съм слушал на другите лидери също. Аз надявам се, че на Джамат Ахмадия халиф речта бързо ще бъде писана в различни стати. Един от Кембридж лекар има, доктор, той също е от католик. Той е казал, че преди няколко време хора са мислили така, че ние не нуждаеме от религия. Аз може да казвам, че това е било доказано, че това е безсмислено е било, че те са говорили грешно, че ние нямаме нужда от религията. И от Белгия, от университет Ентверпен, те са две доктори, професори са дошли. Тези двама са казали, че Ислам и Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, истинското учение, чрез учението на Хазрат Мухаммад саллалаху и чрез речта на халиф на Джамат Ахмадия, ние сме решили, че ние сме решили, че в нашия държава, в нашия библиотека, ние да дадеме на студентите Коран и учението на Ислама и те да разберат. И такъв начин Аллах Тала ни дава, че хора да проповядват за нас и Аллах Тала е откриле начин на проповеда. Атала Рубио, той е дошъл от Испания. Той е професор за религия в университета, няколко книги е писал. С Джамат има силна връзка 2012 година, когато имаше в митинга в парламент, той там също е срещнал, той е казал, че в това, ако аз да обяснявам моето коментари тогава, тази конференция и на Джамат Ахмадия учението, няколко страници може да бъдат писани от мен на история на различните религии. Винаги са били един срещу друг и може да казвам, че изход и заповед християнско и мусулманско, тези различия, които има, те създават оправдание, омраза и но Ахмадия Джамат, който има девиз, че обич за всеки, омраза за никой, това е тези думи са за всяка една религия, за всеки един човек, за всеки един народ. Е това време, когато мусулманските, повечето мусулмани воюват един на друг, вредят и застрашено е техния живот. Джамат Ахмадия много важен характер има от тези мусулмани, затова
че те са събрали всичките религии, техните лидери на едно място. Петроград тя е дошла от Петроград. Той е бил кмет също. И също той е въпреки че църква е била против това, той е дали разрешение на Джамат Ахмадия Бишарат джамия в Петроград. Хазрат Халифатул Масих Рабе четвъртия халифа срещнал с него и той много харесва Джамат Ахмадия и той казал мусулманска Джамат Ахмадия хора, които са от парламента, от учени хора, от политици и различни хора, които гледат права за човечеството. Те са събрали в Джамат Ахмадия и събрало на тях в Англия, че да поделят своето коментари и своето мнение. Аз възхищавам на Джамат Ахмадия и надявам се, че Джамат Ахмадия да преуспее. И това е възхищение, че Джамат Ахмадия третия халифа, аз съм срещнал в Петроград 1981 година, след това четвъртия халиф в същото джамия 1982 година и чрез тази конференция на петия халиф на Джамат Ахмадия, Аллах ми е дал възможност, че съм срещнал. И аз на Мирза Масрур Ахмад Сахеб харесвам думите, той е без воюване, без раздор, без проблем. Той е дал своето мнение, че как да има защита на света, как да има спокойствие и той дава права на човечеството. Аз радвам, че Мирза Масрур Ахмад е създал такова общество и той е събрали на едно място на различни религии, техните лидери. Ние в един свят такъв живеем, че къде има различие. И много голям брой на джамата в света има, които са много бедни и други. Една страна, че държавите хвърлят в морето толкова голямо количество на храна, друга страна толкова много бедни хора умират от глад. Една страна милиони долари има в бюджета, друга страна в и Джамат Ахмадия иска дали съвета, че всички да бъдем заедно, който общество да бъде такъв, че да справедлив да бъде. Това са няколко коментари, които съм ви казал, дано така да бъде, че света да разбере своя създател и да обръщат към своя създател и тогава може да бъдат спасени от това бедствие или Трета световна война, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам в своето предсказание е казале. Освен това, пак за Пакистан състояние, аз искам да ви казвам, че молете, че Аллах Таала да спасява от хората на дяволския характер, Аллах Таала да защити и да грижи за тези хора, които искат да бъдат спасени от тази раздор и жестокост. Така също в Сирия, аз искам да ви казвам, че молете за Сирия, че там също Аллах Таала да спаси и да грижи за ахмедиците. Там също един ахмедиец са взели Аллах Таала да грижи и за цял свят да молите, че каквото състояние има в света, върват много бързо към Трета световна война, но света не разбира, че ако не дай Боже да има да почне война, тогава много лоша война ще бъде и ние сме задължени, че много трябва да молиме за тях. क्या खौफनाक सूरत हाल पैदा होने वाली है, दुनिया बिल्कुल तबाही के किनारे पे खड़ी है. हमारा फर्ज बनता है कि हम इनके लिए बहुत ज्यादा दुआएं करें. Alhamdulillah, alhamdulillah.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.